Здравейте отново от морския бряг, от слънчев бряг. Връщаме се отново тук, за да ви показваме интересни неща, които може да видите и сами по време на лятната ви отпуска. Сега нашия репортер Ивелина Николова е на поредното интересно място. Оказва се, че може да ни покажат пътя на султа. Какъв е той? Това е нова туристическа атракция, която може да видите на бургаските солници. Здравей, Ива! Добро утро на всички. Намираме се на северните бургаски солници. Това, което виждате до мен, е влакчето на султа, което прави екскурзии с всички желаещи да посетят тук солниците. Сега при нас виждате и машиниста, и локомотива. Да ни кажете от коя година е той, надежден ли е? Да, от 76-та година, и това са единствените влакчета в цяла България, зато и интересът е много голям. Трудно ли се управлява подобен локомотив и влакче? Естествено, трудно и отговорно. Айде сега да видим и как става паленето. Доста интересно, малко може би шумно, но... Сега ще ни изчакате ние да се качим на влакчето, след което ще тръгнем и ние ще направим своята разходка и северните солници. Тук още от ранни зори започнаха да добиват сол. Знаете, това се случва тук. Сега и нашия гид... Сол. И това беше причината Българско дружество за защита на птиците да предложи на черноморски солници влакчето отново да поеме своя път сред басейните, в които се произвежда солта. Кажете ни, какви са маршрутите, по които то се движи? Как минава между солниците ли точно? Самото съществено добиване на сол ли се вижда? Момент само. Още малко може да карате напред. Цялата част на Танасовско езеро, северната, е превърната в солници и затова по дигите, които разделят водните басейни, за целта на солопроизводството е изградена ЖП линия, така че да може съответно да се достига до различните басейни с техника и в същото време солта да бъде извеждана от тях. Така че самата система от релси и влакчето съществува. Две от вагончетата са специално предназначени за туристи, така че разхождайки се между джигите по три алтернативни маршрута, които са създадени. Освен да наблюдаваме красивия розово-червен цвят на езерото, но да може да се наблюдава и как на ръка, абсолютно по естествен начин, който щади природата, солничарите вадят солта на сушата. Кои са нещата като птици, които могат да се видят? Знаем, има специална платформа, където така има мястото за почивка, след като се повозят туристите. Да, на един от маршрутите има специално предназначено място за всички посетители. Място, на което е изградена платформа, от която могат да се наблюдават птици в най-богатото такова място в нашата страна. Това е поддържаният резерват Танасовско езеро. Рано сутринта, когато е един от часовете, в които може да тръгва влакчето и да разхожда посетителите, които желаят да дойдат на това място, могат да се наблюдават много кадроглави и розови пеликани, точно преди да излетят от Танасовско езеро, мястото, на което те си почиват през нощта, за да прелетят над град Бургас. Той е единственият град в нашата страна, в който докато се разхождаш по улиците, можеш да наблюдаваш летящи кадроглави пеликани и да стигнат до най-голямото езеро на Бургас, Вая, така че да се хранят и рано при вечер те отново се връщат на това място. Абсолютно през целия ден в плитките басейни, където солоничарите работят и добиват сол, около тях летят много птици. Това са различни видове рибарки, гривестата и речната. Могат да се наблюдават много красивите кокилобегачи с дългите им червени крака. Въобще това е едно място, в което можем да кажем, че ако идвате през различните сезони на годината, може да видите около 318 птици, а за нашата страна те са близо около 400, което означава наистина един изключително висок процент от видовите, които се срещат. От страна на българите или на чужденците има по-голям интерес или...
Интересът е изключително голям към влакчето на Султе и въобще към езерата на Бургас. Нашата идея е наистина да популяризираме тези езера и да покажем, че освен птици, тук има и сол и те са тясно свързани с нас хората и могат да ни дават много. Атанасовско езеро специално ни дава още и луга, и као, които са лечебни и които освен бургазли, те са познати в цялата страна и на всички гости, които идват. Така че можем да кажем, че това е едно езеро, което наистина е тясно свързано с живота на хората. Някой каза, че влакчето минавало през самото езеро и имало вода, която те пръска. Има ли нещо подобно? Не, влакчето се движи само по дигите на Атанасовско езеро. Абсолютно безопасно е за туристите. Те само могат да се наслаждават на красивите гледки, на червения цвят на водата, който се създава от едно много миниатюрно солнечно раче. Могат да наблюдават птици с помощта на гид, който ще им разказва как се добива султа. И разбира се, няма абсолютно нищо опасно, защото тези басейни, известни като кристализатори, са изключително плитки и няма никаква опасност от пръскане на вода. До сега туристите така имали ли са желание да слязат, да пипнат, да вземат от водата, да опитат дали е солена? На последната спирка на един от трите маршрута на влакчето те имат такава възможност и е изключително интересно за всички хора, които за пръв път виждат това езеро. Дори за тези, които живеят в Бургас, се оказва, че за една част то е непознато и те проявяват голям интерес да видят какво представлява солнечното раче, доколко е солена водата. Отчасти при самото пътуване се вижда вече и самата изкристализирала сол и част от басейните са побелели, така че като нещо ново и непознато за хората, то не се представлява интерес. Благодаря ви много. Видяхте, това е влакчето на солта, на което може да се повозите всички, ако дойдете тук на Северните солници в Бургас. Ние сега с екипът, който е тук, ще продължим своята разходка по край солниците. Благодаря ти, Ива. Наистина приятна разходка на теб и на целия екип. Видяхме, че влакчето друса и изкърца малко, така че умната.